През тази година Австрийска библиотека навършва 15 години от основаването си и същевременно пък навършват се и 115 години от рождението на нобелиста от Русе Елиас Канети. Библиотеката също носи неговото име. Библиотеката всъщност, може би е добре да обясня и какво е точното название на тази библиотека. Австрийска библиотека или на немски Österreich библиотек не е просто една библиотека, а е библиотека Австрия, което означава, че има повече ангажименти от само библиотечната дейност, а това означава, че се ангажира с развитие, разпространение на културна, научно-изследователска и информационна и образователна дейност. И в този смисъл тя има и функцията на един малък културно-информационен център, австрийски. Интересното и хубавото е, че тази библиотека има едно уникално сключване на договор, 5-странен договор. От една страна е естествено Австрийското посолство, като изпълнителен орган на Външно министерство на Австрия, а от друга страна това са областна управа, общината, университета и Международно дружество Елиас Канети. Договорът е сключен също по повод 100 годишнината от рождението на Канети и тогава е основана и библиотеката. Една от 65 библиотеки по света. В България има 3 такива австрийски библиотеки, т.е. австрийски културно-информационни центрове в София, Велико Търново и Русе.